Здравейте на всички. Ние ще стигля томболата за PvP Night Play PvP. PvP Fireplay, PvP. Да, тук PvP Fireplay, защото още не знаеш, че така. И прочетох 15 записали си, не знам дали е така. Но няма нищо, ако съм сгрешил, нали? Ще теглим с random.org. Така. Добре, нещо ми се бъгва, когато съм с Google Chrome. Добре. Така, извинете за това. И един от 15. И пожелайте това да сте вие. Дале. И късмет на всички. 8. Така, 1, 2, 3. Чайте, аз ги маркирам. 4, 5, 6, 7, 8. Така. Husky 30. Да, Grounded BG. Така, сега. Харесва ви клипа. Абонирал се за мен, добре. Сега информация. Опа. Това да му... Ето, изпратене. И сега ще стигнем още един. Нали за... Какво бе? Добре, това е странно. Така. И сега пак ще и ноля. Още един път. И 5. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, тия до 7 съм ги виждал в сървъра. Опа. Да им видим дали той се абонирал за мене. Клипа харесвам. Чакайте, бе. То отдавна се абонирал за мене, аз знам. Да, на него ще му пишем, ако... Не. Ако не ми пише до 2 дена този... Чакайте се. Той ми гледа клиповете. И добре. Напиши и това ще е този епизод. Не епизод, ами там. Но ви харесал клипа. И чао.